Добре дошли в първия епизод на Weekly Tech, където ще ви представя най-актуалните технологии всяка неделя. Нека започваме. Оттава представиха новите си чипове от M серията M3, M3 Pro и M3 Max. Те имат Next Gen графични процесори, които разполагат с динамично кеширане, което за разлика от традиционните графични процесори разпределя използването на локалната памет в хардуера в реално време, което помага за по-добра производителност в приложенията и игрите. С M3 чиповете идва и хардуер Accelerated Ray Tracing, който моделира светлината и помага да се създадат изключително реалистични изображения. Efficiency и Performance ядрата в CPU-то също са подобрени. В Efficiency ядрата можем да видим, че M3 е с 30% по-бърз от M2, а в Performance ядрата можем да видим, че M3 е 15% по-бърз от M2. Също така от Apple твърдят, че батерията може да стигне до 22 часа при MacBook-ците. AceMagic представиха нов мини компютър с мощен хардуер. Този мини компютър е с формата на куб с размери 16 на 16 на 16, в който може да имаме от RTX 3060 до RTX 3080 и от i7 12700H до i9 12900H с 16 или 32 ГБ DDR5 памет. На самото устройство има Thunderbolt 4 порт, заедно с 6 USB 3.2 Type-A порта, 2 HDMI 2.0 порта, DisplayPort 1.4 и дори слот за SD карта. За момента няма подробности относно ценообразуването или датата на пускането на този компютър. Lenovo официално пуснаха новата си портативна конзола Legion Go. Тя има 8,8 инчов екран с резолюция 2560 на 1600 и 144 Hz refresh rate. Екранът е много цветен и осигурява широко покритие на цветовата гама от 97%. Процесорът е базиран на AMD Phoenix и ще има две версии с Ryzen Z1 Extreme и само с Ryzen Z1. По-силният процесор има 8 ядра до 5,1 ГГц и графична карта с 12 ядра, а по-малкият процесор има 6 ядра с Boost Clock до 4,9 ГГц и графична карта с 4 ядра. Конзолата се предлага с 16 ГБ DDR5 RAM на 7500 МHz и 512 ГБ или 1 TB SSD. Контролерите могат да се махат от екрана, така че със сигурност тази конзола ще бъде съперник на Nintendo Switch. Цената на версията с Z1 Extreme и 512 ГБ Storage ще бъде $700, а с 1 TB $750, но все още няма информация за версията с Z1. Intel пуснаха нови драйвери с до 750% повече перформанс в играта Halo The Master Chief Collection. Този драйвер на Intel може да предложи значителни подобрения в производителността в цели 17 игри. Освен това, той е оптимизиран и за 5 нови игри: The Talos Principle 2, Robocop Rogue City, Star Ocean 2R, Call of Duty Modern Warfare 3, Like a Dragon Gaiden, The Man Who Raised His Name. Когато става въпрос за действителни подобрения в игрите, има предимно двуцифрени подобрения в FPS-а във всички изброени игри. Струва се да се отбележи, че тези подобрения се наблюдават при високи или ултра настройки, често с активиран Ray Tracing. Някои игри имат подобрения от около 10%, но има игри с над 100% подобрения като Halo, World War Z и Yakuza Zero. Късметлийски геймер успя да купи новия PlayStation 5 преди излизането му. Sony все още не са потвърдили официално точната дата на пускане на новата конзола PlayStation 5 Slim, тъй като новата по-тънка версия е предназначена постепенно да замени съществуващия дизайн. На снимките можем да видим новия вариант спрямо стария вариант на конзолата. Лично на мен стария дизайн ми харесва повече, но напишете вашето мнение в коментарите. Благодаря за гледането, това е всичко за тази седмица и ви чакам следващата неделя.